Ще го гледат хора, не ме Да, даваш да, такова. няма. Ще приемеш ли тази роза? От мен. Не, червено. Значи ако бях аз, ще Не, взема. между другото. Моля се, естествено. Самардала обичам да нарича. Самардала, човек. Самардала, човек! Ще отворим ли темата за Самардала? С какво съм? Гледай към камерата. С... С хляб! Баща ми един път беше направил хляб, те дойдоха на хляб. О, ми хареса хляба. Като сега си изкарах много хубаво. Адно хамака. Да, сторията. Колко се разделително. Не, тя чува какво са правили. Сериозно? Не си представиш как ме докосна. Аз Не. Да имате истории, които да разказвате на децата си. Така ще това, аз съм го пускал. Аз съм направил проект. Да. Не ми го одобриха, но сега е действаш. Да.